Заповядайте само и на местенца, настанете се. Тук да. Направете по една снимка, ще започне.
Добре дошли на заключителната пресконференция по проект BGRRP-1.015-1095-C01 от 13.09.2024 година. Това е проект изграждане на училищна STEM среда в СУ Иван Вазов, град Плевен. Много се радвам, че като гости на нашето събитие ни уважиха господин Николай Абрашев, областен управител, госпожа Албена Тотева, началник на регионален инспекторат по образованието, господин Христов, Валентин Христов, кмет на община Плевен. За да не ви изреждам всички, благодаря ви и на всички представители на община Плевен, партньори на училището, издателства. Още един път добре дошли. Сега ще дам думата на децата да презентират, да ви покажат една малка част от това, което са възможностите на STEM кабинета. Заповядайте. Здравейте и добре дошли в новия Център за дигитални създатели. Той е продължение на училищния STEM център професор Минко Балкански. Патронът на нашето училище, народния поет Иван Вазов, поставя основите на новата българска литература. Днес, 175 години след рождението му, ние полагаме основите на дигиталното творчество. Добре дошли отново в нашия център, а за неговите възможности ще ви разкажем след малко. Неща тук и да започнем да експериментираме с тях. Общата стойност на проекта, втори слайд, е 505 000 лева. Датата на стартиране на проекта е 13.09.2024 година, а датата на приключване 31 май 2026 година. Общата цел на проекта – осигуряване на физическа среда и техническо оборудване и обзавеждане на STEM пространство в училищното образование. С оглед създаване на интегрирана учебна среда от ново поколение, която да поощри и подкрепи образователните иновации, обучението и преподаването в сферата на STEM и да се повиши интересът към науките и научните изследвания у учениците. Дейностите, които извършихме, са изграждане на училищна STEM среда и високотехнологични оборудвани, свързани класни стаи, разходи за СМР, разходи за закупуване на оборудване за STEM и високотехнологични оборудвани, свързани класни стаи, разходи за обзавеждане на STEM и разходи за закупуване на софтуер за STEM. Другите разходи са за организация и управление на проекта. Като резултати имаме новоизграден STEM център, в това число високотехнологични оборудвани и свързани класни стаи. Центъра за дигитални създатели включва зала за дебати, както виждате на снимката, как изглежда преди и как изглежда сега. Следващото е зала за звукозапис, студио за видеозапис, това е в процес на изграждане сега. И това е звукозаписно студио също, с зелен екран. Високотехнологичните свързани класни стаи можете да ги видите също преди как са изглеждали и сега с новото оборудване. Изпълнители на STEM центъра са фирмите Еврострой, има представител, Никифор Баневски управител. Това е фирма, която предлага интериорно и екстериорно проектиране на жилищни обществени пространства, визуализиране, графично представяне, допълното реализиране. Специализираните фирми са Динакорд България. Това е специализирана фирма в областта
на озвучаването, звукозаписа, осветлението, видеото, мултимедията, кабели и конектори. Представител на фирмата в момента е инженер Петю Йорданов, специалист аудио и видеооборудване. И другата фирма е KCM, която е компания с дългогодишен опит в продажбите и интеграцията на IT решения, предназначени за образователния сектор. Предлагат цялостни решения, включващи хардуера, софтуера, интеграцията, обучението, работата и поддръжката. Инженер Калин Киров също е тук, управител на фирмата. След малко ще им дам думата и на тях, но преди това ми позволете да дам думата и на нашите ученици. Това са Цветина Данчева, която ще ви запознае с идеята за центъра. Център за дигитални създатели, въображение и творчество в действие. Проектът, както вече разбрахте, е за изграждане на училищна STEM среда в нашето средно училище Иван Вазов, град Плевен, по Националния план за възстановяване и устойчивост. Как се роди идеята? Проектът е естествено продължение на нашата STEM ориентация, като е и обвързан с стратегически цели и ученически политики и тяхното надграждане. В нашето училище вече бе изграден STEM център по природни науки, който се казва професор Минко Балкански. Съдържа 4 кабинета, съответно по предметите математика, физика и астрономия, биология и здравно образование, както и химия и опазване на околната среда. Те съдържат модерно оборудване, а пък в кабинета по физика разполагаме и с 3D принтер. Тук може да видите снимки на някои от тях, като в зелено е кабинетът ни по биология, в оранжево е кабинета по математика, който разполага и с голяма дъска, на която госпожата може да преподава урока, като и всеки ученик разполага с лаптоп и таблет или таблет, на който може да работи. Виждаме в синьо е кабинетът ни по химия, който разполага и с лаборатория. В нея извършваме експерименти. Основната цел на центъра, идеята е учениците да надградят и визуализират своите умения, като се научат на основата на дигиталната фотография и графичния дизайн, също така да създават продукти с виртуална и добавена реалност и да имат една подходяща среда, за да реализират своите идеи. Какво представлява центъра? Той се състои от 2 зали, като това са залата за дебати и звуко- и видеозаписното студио. Всяка от тях разполага с високотехнологично оборудване и сега ще ви разкажем по-подробно за всяка една от тях. Първо е звукозаписното студио. То се състои от 2 зали. Същинското звукозаписно студио и контролната зала, която е там в дясно. Звукозаписното студио има маса, на която да работят 4 човека. 2 от тях да управляват звука и превода и симултанния превод, а пък 2 от тях могат да бъдат интервюирани. В контролната зала разполагаме с пулт и таблет, които да управляват звука. Сега в момента режисьори на пулта са Кристиян Ангелов и Стилян Дечев от 9 Г клас. На картинката виждате и микрофоните, които използваме в момента. Видеозаписното студио разполага с 360 градусова камера и зелен екран, на който може да се разполага фон, като той може да е под формата на изображение или на видеоклип. Виждате как работи, ето тук на снимката. Залата за дебати. Дебатите развиват много важни умения у учениците, като публично говорене, аргументация и критично мислене, като учениците ще се научават и да бъдат толерантни и да проявяват толерантност и разбиране един към друг. Ще се научат да говорят спокойно и уверено пред публика, да защитават целите си, както и да развиват критичното си мислене. Залата за дебати ще се използва и за срещи с успешни и активни хора. Тук ще разгледаме някои от други неща, за които може да се използва. Залата за дебати е най-голямото помещение от центъра, което може да се използва за творчески срещи, симултанен превод, участие в ученическо самоуправление,
поддържане на училищни медии, организиране на училищни кампании, празници и събития, обучение на връстници от връстници. В медийния център ще се провеждат и интердисциплинарни уроци, които ще развиват медийната грамотност на учениците. Ще се разглеждат теми като фалшиви новини, дезинформация и реклами. Дейността на центъра също така ще е насочена към предметите български език и литература, история и цивилизации, гражданско образование, чужди езици, география и икономика и информационни технологии. Всеки един от уроците ще бъде записван и ще може да се гледа от всички в YouTube канала на нашето училище. Да, тук имаме един QR код, като Високотехнологичният център за дигитални създатели дава възможност за аудио и видео стриминг в реално време в YouTube канала на нашето училище. Това е QR код, който може да сканирате и да ви отведе към нашия канал. Който предава и в момента на вашите компютри. Да. Благодарим за вниманието. Аз съм Четина Данчева и презентирах тази презентация. Дизайн води самото предаване. Ето го. За толкова кратко време да открием само една мъничка част от възможностите на СТЕМ центъра. Искам да помоля двамата представители на фирмите KCM и Динакор да кажат всеки няколко думи. Да. Представителите на KCM и Динакор да кажат по няколко думи и след това ще дам думата за въпроси. Заповядайте, господин Киров. За мен е изключително вълнуваща тази среща, защото, честно казано, миналата седмица на морето видях по-малко хора, отколкото в тази зала. Надявам се, че това е добър знак. Благодаря на всички гости, които увижиха това мероприятие, защото ние се чувстваме като част от училището вече. Това е втория проект, който реализираме в Средно училище Иван Вазов. И само мога да кажа едно голямо благодаря на ръководството, на всички учители, всички ученици, които подкрепиха този проект, защото истината е, че ние като специалисти, като търговци можем да направим чудеса, но ако не бяха те като бекграунд и като присъствие, тези презентации нямаше да оживеят по този начин. Нямаше да има всичкото това като съдържание, което те са направили. Това, което мога да кажа, че ние успяхме да реализираме една тяхна идея. Всичко това, което ще видите днес и това, което те демонстрират, е тяхното желание да направят училището по-различно, да го надградят от STEM центъра, който беше създаден преди няколко години. И това е една хубава тенденция, която пожелавам на абсолютно всички и на колеги, които присъстват от други училища. Браво! И мога да гарантирам, че аз като управител на KCM, която е национална компания и се занимава единствено и само с образователни технологии от над 20 години, ние се познаваме с част от хората тук. Бих декларирал, че ние ще продължим да работим в тая посока. Бих искал да издам няколко тайни. В момента активно работим по продължаване действието на дигитална раница, която беше част на един голям проект на Министерството на образованието. Ние бяхме в основата на доставката на националната програма образование за утрешния ден. Всички интерактивни дисплеи, над 7000 броя в цялата страна. Преди 8 години мога да твърдя, че в България имаше един интерактивен дисплей, който училищата се чудеха какво да го правят. Сега вече няма училище, в което да няма минимум 10 интерактивни дисплея. Вчера бях на една среща с
ваши колеги. Те казаха, господин Киров, с извинение, само в туалетните и в събликалните физкултурния салон, дето нямаме интерактивни дисплеи. Следващата ни задача е да направим тези интерактивни дисплеи ефективни и работещи, защото целта не е да се достави техника, а тази техника да бъде в полза на българското образование и нашата кауза е точно такава. Работим с много неправителствени организации, партнираме се с Министерството на образованието и смятаме, че вървим по правилния път. Благодаря ви още веднъж за вниманието. Добър ден. Аз ще кажа само 2 до 3 неща. Първо, за нас беше предизвикателство да реализираме този проект. Второ, отношението на ръководство към проекта. Какво имам предвид? Казваме на госпожата, искаш най-скъпото и най-качественото? Каза, да. За нас това е достатъчно като внимание към учителите и към всички. И третото е отношението на децата към техниката. След един кратък курс на обучение и 2-3 телефонни обаждания, резултатът е това. Браво на тях! Техниката има още доста възможности. Това, което виждате, според мен, 1/3. Останалото в бъдеще ще се реализират всички техни възможности. Не се съмнявам в това. Последно и аз искам да кажа, че за мен беше удоволствие да работя и за 3 фирми, защото успяха да сътворят това нещо само за 6 месеца. Благодаря на господин Баневски, който организира работата в училище, така че не се разбра, че има работници. Работиха извънредно събота и недели. На 2 фирми искам да ви кажа, че сте прекрасни в начина, по който подреждате нещата и давате това знание, което имате самите вие на учениците. И затова така се получи хубавата симбиоза и те успяха за много кратко време да сработят. И сега, ако медиите имат някакви въпроси да зададат. Да. Пуснахте ли ги вече? Ако някой иска и от гостите да каже нещо също. Работят. Работи. Този е председателския беше. Здравейте и от мене. Наистина изграждането на STEM среда е нещо доста иновативно, доста креативно и е важно за младите хора да са в крак с модата, защото и с технологиите, за да не изостават спрямо другите държави и съвръстници в цял свят. Без образование, знаете, няма добър път. Радвам се, че директорът така доста ме впечатли с инфраструктурата, с качествата, нали, на образование. Нали, Иван Вазов е така водещо училище в Плевен, има и други доста, които напредват. Хубаво е, че тръгваме в един такъв хубав път на технологии, на нови неща. Това е правилният път, според мен. Ние с госпожа Тотева доста полагаме последната година, по доста мерки работиме, защото си има доста проблеми по някои звена, но се радвам, че това е правилният път, технологичен път, за да се развиват децата в правилната посока и да не тръгват по така лошите пътища, които ги виждаме последните месеци, като вейпове и тем подобни неща. Адмирации наистина. Благодаря ви. Аз също искам да поднеса своите огромни впечатления от това, което видях и да
поздравя всички участващи в този проект, защото той наистина показва едно развитие, в което всички най-малко имаме желание да постигнем много, но възможностите, които са използвани, дават светлина и върху ключова компетентност за учениците, а именно и възможността за медийна грамотност. Този център е уникален точно за това, защото дава възможност да се провеждат дебатите в смисъла на развитието на гражданското образование и гражданското общество в България, да могат учениците да развиват своите способности за диалог, за спор, за различни комуникативни способности, които, разбира се, в живота са изключително важни. Изключително е важно това да се научат учениците да могат да спорят, да говорят, а не само с дигиталните устройства да осъществяват своята комуникация. Това е една прекрасна възможност чрез изграденото. Поздравявам и фирмите, които са взели участие, на високо качество е. Виждаме го всички и поздравявам най-вече учениците, защото вие казахте, че това е последователност от училищната политика за изграждане на STEM среда. Първият STEM кабинет също е на много високо ниво. Вие надграждате и вярвам, че още ще давате от себе си, защото принадлежността към училището значи смисъл, мисъл, успех, признание и носене в сърцето цял живот. Успех на всички! Изключителен център! Аз първо искам наистина да ви поздравя с тази нова придобивка и наистина се радвам, че децата ще имат възможност да работят в такива съвременни условия и че съвременните технологии навлизат в образованието, защото смятам, че трябва да инвестираме наистина в образованието на децата и тази възможност да комуникират директно, както каза и госпожа Тотева, е много важно, защото напоследък всички са с едно екранно пристрастяване, а както знаем, по-важен е личния контакт и уменията за дискусии и за комуникации лице в лице са по-важни, поне аз така смятам и се надявам все повече млади, т.е. учениците тук да се събират в тази стая, да дискутират и да обсъждат настоящи проблеми и не само, да обсъждат и научни теми и да се развиват на добър път. Да, и да излъчат предавания. Тъй като ви имате вестник, може да започнете и с радиопредаване. Нямаме честотата общината, така че... Да.